Здравейте, Люсо от Battery Service. Днеска темата е Hilti. И защо Hilti? Защото това, ето тези батерии, това нещо е B22, 5,2 ампер-часа, литиево-ионна, вътре изглежда ето по този начин, 12 клетки. Друга ревизия на тази батерия е тази, която е B22, само че 3 ампер-часа, вътре е с 21700 клетки. Така, съответно, защо го правим това видео? Защото тези Hilti-та изглеждат, първо те мисля, че вече не се произвеждат, т.е. подлежат на ремонт. Но тук има няколко подводни камъка или проблеми, които винаги се сблъскаме с тях. Първото нещо, което е, значи отварянето на това Hilti е много лесно. Тук има два винта и тук отгоре има два винта. Това нещо се изважда и вътре ето тази електроника, тази платка. Но тази виждате, че пише не. Значи, начините на закрепването на платката към това нещо, един вариант е след от тези конектори или как не знам да ги нарека, които правят баланса, нали, на самата батерия, плюс тези два конектора. Това е единия вариант. Втория вариант е ето тук отдолу излизат една маса тънки проводници, които са тук с конектори за самите пластини. Това е по-неприятният вариант за работа, но и в двата варианта се правят. Така, къде са подводните камъни? Първото нещо, което показва практиката от 50, 100, 200 направени такива батерии е, че тук имате, като се натисне, нали, стисне тук, имате индикатори тук отпред. Обикновено ако мига това нещо, когато батерията все още има напрежение, това е знак, че имате проблем с електрониката. В 95% от случаите има едни 5%, в които това не е така, а просто е проблем на клетките. Но 95% от случаите това означава проблем с електрониката, който не можем да оправим по никакъв начин. Тя е залята с някаква смола, за да не влиза прах и така нататък. Т.е. това е абсолютно непоправимо. Може да има някой ентусиаст, който може да изтърже смолата и да се пробва. Нека да пробва. Следващото нещо, което е да кажем, че всичко е окей с това нещо, вадите батерийния пакет, всичко е наред и така нататък. Този термистор тук обикновено е залепен тук между тези два елемента, което е изключително приятно, защото той не може да се свали по никакъв начин, нито с разтворители разни и така нататък. Сега не сме пробвали много силни, защото ще го разтворите него. Все пак той е от някакъв поликарбонат или пластмаса. Нали? Тоест, презумпцията каква е? Всичкото това се сваля от тази и от тази страна. Тези два разделители или две пити, каквото ще да се нарича, се свалят, само че те не се свалят просто е така, защото тези клетки са залепени за това и за това. Тоест това нещо трябва да го свалите така, че този пластмасов корпус да остане здрав и след това да може да върнете оригиналните, нали, да го върнете в оригиналния му вид, което е в повечето случаи страшно предизвикателство, защото просто всичко това се чупи, особено ако вече е много старо, или ако не от тази черна пластмаса, или ще скъсате термистора и играта приключва. Нали, дали ще го скъсате тук долу или ще го скъсате горе, в общи дни се тая, всичко заминава на кино, цялото усилие. Нали, това е при тези батерии, това е при тези батерии, при тази ревизия с 21700 на 3 ампер-часа. Нали, така че това са нещата, които са като трудности в тази батерия. Тоест, единия вариант е стискате индикатора, тя мига постоянно, 95% случаи това означава повредена електроника. Следващото нещо е махането на термистора и следващото нещо е разлепването на всичките тези клетки от двата пластмасови държача. И това нещо трябва да се събере по същия начин, за да влезе, защото имате предвид, че при Hilti всичко е направено до милиметър. Тук има на тази кутия, както и на тази кутия има разделители, всичко може и да го режете, но това няма как да го премахнете. Тоест всичко, което върнете обратно, то трябва да пасне така, както е било в оригиналната батерия. Така че, ако имате такива батерии, носете ги за ремонт, трудни са, неприятни са. Факт е, че излизат два пъти по-евтино, когато се направят дори с маркови клетки с най-висок клас, случая това тук е с Sony. Ако се направи с Sony, пак ще излезе два пъти по-евтино, отколкото оригинална нова, така, макар че те не се произвеждат, както споменах. Така че това е. Много са неприятни тези батерии, но пък се правят, ако ви е здрава електрониката. Това от мен е batteryservice.bg.